Здравейте! Сега ще пусна един апдейт на парника. Вече е края на ноември и температурите почнаха да падат и вътре. Направих 2-3 неща, които да помогнат да задържим температурата през зимата малко по-топло вътре. Първото нещо е върху стъклопакетите по дървената рамка сложих поликарбонат 8 мм. Ето го. Отвътре е двойно стъкло, но тук с винтове съм сложил този поликарбонат върху всички стъкла от трите страни. Там е юг. Тук от северната страна беше стъкло, сега е фибран. Направил съм изолация с фибран 3 см, за да може абсолютно от северната страна нищо да не излиза и нищо студено да не влиза. Тук долу съм сложил по пояса, който беше бетонения, съм сложил 8 см фибран от всички страни и след това съм сложил плочки отгоре. Ето го отвътре парника. Северната страна пак е изолирана с фибран 2-3 см навсякъде, за да може топлото да остава вътре. И това е състоянието на парника в момента. Последния домат очакваме да озрее. Банана е на 2,50 стигнал. Продължава да расте. Няколко бидона с вода, за да могат да са като топлинна батерия. Това долу е печка керамична, която я пускам нощно време заедно с този вентилатор, за да може да дига около 2 градуса. И за сега под 10 градуса не е падало през нощта. През деня, понеже няма печка, пада и до 7. Преди тя да се включи, но за сега няма поражение. Повечето към 50 вида тропически растения има. За сега издържат на 7-8, но ще видим кога стане минус 10 навънка, дали някой няма да умре.